Диабетът е заболяване, характеризиращо се с високи нива на кръвната захар за продължителен период от време. Хронично повишените нива на кръвна захар доказано водят до сериозни здравословни проблеми. Увреждания на нервите и нервните окончания, увреждания на кръвоносните съдове, на бъбреците, на очите. Редовното проследяване на нивата на кръвна захар, приемането на балансирана диета, богата на зеленчуци, плодове и пълнозърнести храни, намаляване на рафинираните въглехидрати са ключови стъпки към управлението на диабета. Физическата активност може значително да подобри инсулиновата чувствителност. Избягване на тютюнопушенето и ограничаване консумацията на алкохол също са важни. Диабефор глюко е изцяло натурален продукт, комбинация от екстракт от птерокарпус и органичен хром. Съставки известни с благоприятното си въздействие върху инсулиновата чувствителност, което може да помогне за по-ефективно управление на нивата на кръвната захар и да поддържа цялостното метаболитно здраве.